rapist. They call me Slim Rock. Бок 7, аз ваше с DDD. Днес видях, че имам новата ми. Ето. И ще си направя малко за Бокок. Ето на кофа. Ами тук само още една мина си направих. Нищо не съм пипал. Просто съм се нещо демотивирал да ги правя епизоди. Ето там долу намерих лава. После напоследък ме мързи. Напоследък като гледах Майнкрафт си казах, шо не направя едно клипче на оцеляването и така, взехме си лавата и се кефиме. Между другото си оправих пижамата, да си ми е пижама. Сега се вижда. Между другото това е моят текстурен пакет. Не ме питайте дали ще го правя. Не ме питайте дали ще го правя, защото няма. Воня бутилка. Сигаретна. Не. И аз си изкопах тук една хубава дупчица. И пуснах да се пекат малко стъкълца. Ето и така не нужда дайте да ги изпълняваме. Да, после извън кадър ще го такова. Значи сега ще направим нещо ново. Колко по-много направя? Не. Ето тук ще го проработя. И ще направя всичко това на клечки. Добре. Хоп, хоп. Цак, цак, цак. Цак, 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 цак. Надявам се ви хареса качеството на клипчетата ми. Напоследък ги правя HD. Не е Full HD, защото не мога да ги конвертирам в Full HD. Мисля, че е така. Този епизод мисля, че ще пусна на зомбитата и паяците, крипърите и глупците. И сега ще се направя, докато още не съм ги пуснал, ще се направя тук едно такова като крепост. После това тук ще го направя каменно. Имам много идеи за това хубаво оцеляване. Между другото като направя... стига съм повтарял само между другото. Значи мисля като направя 10 епизод да свърши първи сезон на оцеляването ми. И втори сезон на оцеляването ми ще бъде... Втори сезон ще бъде когато умра в купите. Стига съм се бъзикал. Ами, втори сезон мисля да го направя чак когато направя 400 клипчета. Аз в момента имам... Какво правя? Аз правя стълбина, много съм тъп. Значи, когато направя 400 епизод. Бе, папа, стълби, бе, какво ми става, бе? Аз тук се унасям да говоря и се обърквам.
Тук малко да направя. Потом мисля, че ще стигна. Това е още. Когато направя 400 клипа, тогава ще направя и втори сезон. Между... Да, качих се по другата страна само. Когато започна на училище, просто тъпто даска, когато започна, няма да бъда много редовен в бокс. Аз ще качвам клипчета, ама не толкова колкото сега. Може би по едно клипче, не ще качвам. Не знам толкова някъде. Така мисля, че ще бъде яко. Тук малко иската. Бега тук. Може пържолка. Искам пържолка. Мерси. Ням. Колко беше вкусна. Тук малко това го чупа. Ще направя нещо като... Това чупче... гледай в ушията, баща да чита. Леле. Да направим още. Колко? Аз ще направя 4. Защото Energy. Какво кажа, скоро наближава като таскало. Това е гадно. Мисля, че се стара повече да качвам клипове на домашни глупости. То ще излизаме навънка. Глупости и такива. Добре! Ще направя още тъпи. Край. Какво правя, бе? Забравя направо да преработя да работим 8 дни. Ето. Цък. Не знам си, че така приемливо качеството, но това се не интересува. Все пак сравнение с старото ми ужасно качество. Това направо райско. Вече мисля всичките ми клипчета да ги правя така. Си подготвя една програмка, значи мога да правя повече клипчета през събота. Така съм го числил, да. Само събота мога да качвам по повече клипчета, по 5-6 клипчета мога да качвам. Добре да е 5-6, това е доста да е. Все пак доста трудно се конвертира. Дайте ми идея за така програмка, която конверсва по-бързо. Jump. Да, това трябваше да бъде Adventure Map, но си казах, не съм правил много време. Много съм готов. Да, в миналия епизод, който се прецака и наукачих, до там, виждате ли, там са буретина, едва ли. Но там правих къща на дърво, само дълъг епизода и нямах да ще го конвърта. Да, сега просто колата ми се върши. Какво ли става нощ? Си взема пясък, какво става нощ. В друг епизод ще пусна зомбитата. След още колко да го казвам, два епизода. Ще свършвам, както казах. Да, много умни. Да, ще свършвам след 2 епизода. И когато направя да направя 400-ния ми клип,
Тогава ще започна с втори сезон на оцеляването ми. Така че не пишете такива безмислени коментари. Това съм решил. Добре, значи се това. О, фарк бързо е. Тик. Так съм лош. Че се изпече. Така ще ползвам да се изпече. Така, завърнах се. И сигурно си изпекло. Аз си бях на компа да се изпечеше. Аз стига толкова. Така ще ми стигнат. Чу, че това пази от крипъри и от паяци. Така и каза един човек. Вече съм с платена регистрация, благодарение на Changer. Той ми даде неговата. Така. Така. Тук ще крафна една врата, ще сложа и до епизод ще направя това камъни, за да бъде по-хубаво скрипалище. Това ще бъде много енергийско. Сега само една врата крафтвам и това ще бъде всичко от епизода. Хом. Така. Така, защото и пече влиза. Май. Не знам. Добре, това е всичко от мен. И само ви покажа пижамката, за да стане по-епичен край. И сега запишете там. Рандилтън ви казва. Лека нощ, деца!